Здравейте, здравейте, мили приятели! Добре дошли в моя канал, канала на Доктор Здравослов. Искам да съобща на всеки един от вас, който има нужда от тази неделя, която идва, ще приемам хора с здравословни проблеми. Напълно безплатно на база дарение на адрес зона Б5, улица Осогово 5, блок 5, вход Б до магазинчето за цигари и алкохол в козметичен център GMB. Който има нужда от моята помощ, аз съм скенар-терапевт, занимавам се с физиотерапевтични практики, лечебни практики, биоенерготерапия, рейки терапия и ред други неща, които от тази неделя започвам да приемам благотворително за хора, които имат нужда, хора, които имат болки в гърба, врата, кръста, ставите, други заболявания, които чрез скенар терапията, тази вълшебна руска технология, която съм завършил преди десетина години и вече се занимавам около 10 години с скенар терапия. Аз съм скенар терапевт, така както имам дар от Бога биоенерготерапията или рейки терапията, която използвам. Помогнал съм на много хора с лечението на тяхните здравословни проблеми, така че който има нужда от моята помощ, заповядайте напълно безплатно на база дарение. Събираме паричките за определени благотворителни каузи, за много неща, които помагаме на хора, дечица в неравностойно положение, за изграждането на християнски храмове и така нататък, да не се впускам в някакви такива подробности. Заповядайте, който има нужда от лечение, който има нужда от помощ, заповядайте на посоченият адрес. Може да се свържете с мен по телефона преди това, за да ви обясня къде е точно, или ако имате някакви въпроси. Хубаво е хората, които имат някакви заболявания от дискова херния, дископатия или нещо такова, носете своите епикризи, снимките от ядрено-магнитен резонанс, за да направя преглед и да видя по какъв начин, как точно мога да ви помогна. Така че заповядайте тази неделя, този, който има нужда от помощ и от лечение. Бъдете благословени!